предложение с Проект на решение за приемане оставката на Министерския съвет, подписана от министър-председателя господин Бойко Борисов. Давам думата на министър-председателя за представяне на оставката. Уважаема госпожо Председател, уважаеми госпожи и господа народни представители! На основание чл. 111, ал. 1, т. 2 от Конституцията на Република България подавам оставка на ръководения от мен Министерски съвет, избран с Решение № 43 на Народното събрание от 7 ноември 2014 г. В съответствие с чл. 111, ал. 3 от Конституцията, ръководеният от мен Министерски съвет ще продължи да изпълнява функциите си до избирането на ново правителство и ще осигури приемственост в управлението на Република България. Първо да честитим на победителите изборите, на президентските избори. Категорична, ясна, точна победа. И поне аз не си спомням толкова честни избори. Преди 2 години държавата беше в критична ситуация, надявам се никой не е забравил. Имахме 2 варианта. Правителство след правителство, избори след избори, или да се опитаме по някакъв начин да стабилизираме държавата. Тогава БСП и ДПС излизаха от управление. Единственият шанс беше между ГЕРБ, Реформаторския блок и да търсиме подкрепа в Патриотите и АБВ. Партии, диаметрално противоположни партии, които в много неща изобщо нямат съгласие. Нямаше идване мое в парламента, в което да не съм благодарил на всички вас, от всички парламентарни групи, че бяхте отговорни, че има парламент, че успяхме в една изключително тежка ситуация с мигрантски кризи, с срутване на цели държави под натиска на мигрантските кризи, войни, да изкараме 2 години. В най-оптимистичните ми прогнози това не се е случило. Мислех, че максимум може да се изкара 1 година в това състояние, в което дори най-близките ни коалиционни партньори в Реформаторския блок имаха тежки противоречия помежду си вътре в блок. Налагаше се, за да се запази тази стабилност, ние да правим редица компромиси. С една, с втора, с трета, с четвърта партия. Аз и знам какво ми е било 2 години. Нашата оценка е, че се опитахме, положихме максимум усилия и поне в момента нито се е дигнала цената на тока. Трето тримесечие сме втори в Европа по ръст на икономиката 3,5%. Успяхме да платиме, каквото имаше да се плати. Близо 4 милиарда за 2 години повече приходи в бюджета и сигурно много неща, които не сме свършили. Вота в неделя даде ясно да се разбере, че обществото иска промяна, ново, каквото и както са го заявили хората, гласували и за референдума, и за двойката господин Радев и госпожа Йотова. Някои казват: а защо трябва да се обвържат 2 избора? Защото това е реален вод, промяна на политическата ситуация. Има партия по-силна от нас на тези избори. Много от вас са се опитвали да му язват, едни, че съм бил диктатор, други султан, какви ли не глупости съм чул по моя адрес. Управлението се дава от народа, и в момента, в който той е разколебан, че това е най-правилното управление, трябва веднага и незабавно да се върне. Това е моята убеденост и символ веро. Народа в неделя каза: търсете друг начин да продължи държавата да се управлява. Разбира се, ние нашите изводи си ги правиме. Разбира се, нашите приоритети, които сме мислил и ние, и кабинета, всеки един министър, аз съм ги помолил всеки да си сложи на сайта
и в дните, които ни остават, да представи пред обществото направеното и, разбира се, това, което не е направено. Нямам претенциите изобщо и никога не съм ги имал. Всичко, което правим, е да е незаменимо. Нито, че ние сме имали претенциите да бъдем незаменими. И затова аз, честитейки победата, искам да помоля вече новото мнозинство. Новите получили моралното право, както преди две години ви казах, моралното право да управляваме се пада на нас, защото сме по-голяма партия. Сега, независимо, че не са минали парламентарни избори, имаме вече съвсем друго разпределение на силите. Аз многократно чух от господин Радев, не се и съмнявам в това, а и между другото, преди 2-3 дена, когато в президентството гледах стария отиващ си президент Плевнелиев и господин Радев, усмивките, добронамереността, приемствеността, някакси ми става по-спокоен. Защото за хората вече ние имаме нов президент. За българите имаме нов президент. Редното е, за да не вкарвате държавата в едно служебно правителство от 22 януари, второ служебно правителство. Поемете още сега. Направете консултации с президента Плевнелиев. Господин Радев да поеме и госпожа Йотова своята нова функция, дадена им от избора на хората. Направете служебно правителство, което да изкара до изборите. Ние ви вярваме, така както, вярно, вие малко поговорихте, че машината за избори, ще ли да ги манипулират, какво ли не, видя се, че и това не е така. Направете правителство, успокойте държавата и управлявайте. Ние каквото има необходимост, включително и до времето, в което парламента трябва да работи, максимално ще бъдем конструктивни. Моя съвет към всички политически партии е да чуят какво казаха хората на референдум. 2,5 милиона са се произнесли. Повече отколкото и за господин Радев и за госпожа Цачева. Дали на нас ни харесва или не, това е волята на народа и така както аз, когато има друга воля, се съобразявам с нея, така е редно и вие да се съобразите. Или ако не се съобразявайте, така както когато трябваше да тръгне референдума, много от вас напуснаха залата, за да останем само ние, които го пускаме, обяснете на хората какви са рисковете, и какво трябва да се направи. Защото до сега не се направи. Така че, да, ние го приехме. Ние го приехме, Караде. Аз не бягам от отговорност. Всички други тогава очакваха, че ние ще спреме референдума и ще излеземе, че ние не искаме волята и гласа на народа да се чуе в референдум. И затова ние го пуснахме. Но сега другите да обяснат рисковете. Имам последна молба към вас. Бюджета на една държава отразява политиката на правителството, приоритетите на правителството. Има два варианта. Ако бяхме оттеглили бюджета, ще кажете, защото хората не си го представят, че стария бюджет продължава да действа, докато дойде в парламент. И щяхте да кажете, че едва ли не вкарвам държавата в криза. Когато гласувате бюджета, една голяма молба имам към вас. Популизма вече взима страховит връх сред политическата класа, панически, пазейки се да не сгрешат. Ако много от предложенията, които от комисиите чух, станат факт в този бюджет, искам много ясно, те са популистки, те са много приятни за да се чуят от хората. Но ако тези предложения станат факт, на годишна база ще губи бюджета около 3 милиарда.
втората година ще се мултиплицират, на третата и щупите държавата накрая. Знам колко негатив ми носи това, което казвам в момента. Знам колко хората искат да чуят, макар че ние с 11% са се вдигнали доходи. Не искам да говоря с цифри, няма смисъл. Никой не иска и да ги чува вече. Системните партии не са за един ден. Демокрацията е направила така, че да падат, да идват на власт, да се борят като опозиция, да докажат, че тяхното е било по-правилно. И най-демократичното е да уважават и себе си, и своите опоненти. Аз поне се опитвам да го правя. Молба голяма към вас. Направете така, че след 2 или 3 години, когато дойде друго управление, или 4, да не трябва да почва пак от начало. Много ще е трудно. Няколко пъти е правено. Веднъж тръгвайки се вдигнаха заплатите на полицаите. Веднъж тръгвайки си слагаха с 10% увеличение на пенсиите. А след това други ги плащаха. Молба, разбира се. От тук нататъка всеки си носи своя кръст и всеки ще носи пред обществото своята отговорност. Още веднъж благодаря на всички вас, че въпреки неразбирателството помежду ни, 2 години успяхме да се справяме като парламент и като кабинет. Добро, лошо, хората даваха оценката си в неделя, ще дадат и след 1 година сигурно. Нека да не се заблуждаваме. Оставаме като отговорни. Някой казва, че съм се бил обидил. Не, ни най-малко не съм се обидил, защото винаги гласа на хората бил най-важен за мен. Винаги. А те сега ни казаха. Това, което предложихте, това, което направихте, ние по-малко харесваме, отколкото това, което направи левицата. Това, което направи БСП. Техният вариант с независим кандидат по този начин излезе много по-печеливш, по-успешен и те си победиха. Аз не съм чул от тях, когато сме ги побеждавали, да кажат, че сме ги победили. Но въпрос на менталитет. Какво да ви кажа? На зрителите, които ще чакат, или слушателите, какво ще им кажа? Много сериозни изводи сме си направили. Оставаме си на разположение на обществото. Ако един ден прецени, сме готови отново да работиме за него. Сега обществото ни каза, че иска други. И ние сме длъжни да го направим. Пожелавам успех на господин Радев и на госпожа Йотова и се надявам, така както в цялата кампания, то обясняваше, че пази границите, че ще бъде стожер на държавата. Още сега, при добрите си отношения с господин Плевнелиев, да дадат премиер, министри и да почнат да си носят своята отговорност. Те са я заслужили и народа им е дал моралното право да го правят. И никой друг не би трябвало да им се сърди. Благодаря ви още веднъж. Беше чест за мене. Благодаря и на вас, колеги, на всички за това.